в днешното видео. Днес ще ви взема с мен на разходка и сме решили да ходим в един по-различен ресторант. Днес е петък и ние почиваме най-накрая и сме решили да се поразходим малко. Ще има въздух, тук не можа да навали сняг, но за жалост времето е студено. Видеото да се качва и в момента ще си направя нещо леко за закуска, понеже ще ходим на ресторант. Много ми се яде каша, която е с бъденово мляко. Обикновено вече с бъденово мляко. Ябълка и канела. Много ми се ядеше, но трябваше да ям по-рано, но тъй като започна да пия сок от целина, трябва да я пия на гладно и след това половин час не мога да ям, но се отплеснах. Започнах да се оправям за излизането и така, доста време и вече няма за кога да ям. Сега сме тръгнали към ресторанта, имаме половин час път до там. И между другото ни оправиха стъклото вече. Смениха цялото стъкло заради тая малко дупчица, която също стана много голяма. Това е първи рунд. Това е втори рунд. Не можах да снимам десерта, понеже просто се нахвърлих 2 часа от десерта. Хванат в крачка. Не може да почне, защото искам да го снимам. Трети рунд. Това е четвърти рунд за Боби, но трети за мен и аз приключих, защото ми стана много сладко. Но Боби ми донесе от тези много сладки неща. Мисля, че са китайски или японски. Много съм объркана. Китайски такива бисквитки, които са с късмети. Много интересно се отварят. Ето такава е формата. И когато го щупиш, се виждаш късмета. И ето това е моя късмет. Втория ми късмет всъщност. Първия е ето този. Ами в момента е 2 часа и приключихме с обяда най-накрая. Взяхме много храна. Но беше вкусно. Но нямаше суши. Нямаше шоколадов фонтан. Нямаше шоколадов фонтан. Вече ядох много, но няма суши на обяд. Има само вечер. Има много хора. Да, в момента сме Боби му подкрепя, защото още изписвам много срам да снимам пред много хора. А тук е паркинг, има навсякъде много хора. Да. Та в момента се връщаме до колата да приберем нещата, които купих. Боби! В момента чеме до колата да приберем нещата, които взехме. И след това ще ходим малко с магазин за седмицата храна. Цели на задължителното нещо. И всъщност без искахме попаднахме на шопинг центъра. Идеята ни беше да отидем до ресторанта. Но попадахме на шопинг центъра, който така че е нов и много голям. И така, това за сега. Магнитна количка. Ами така, хора, днескашния ден е почти на свършване, понеже не знам вече
колко стана часа, но е доста късно. И тук времето много бързо лети като цяло. Днеска просто напазарихме, отидохме да ядем. И той деня си мина. И след малко, като се върна вкъщи, трябва да кача новото видео. Доста се уморих. Купих си уникално жълто палто. Много исках тази зима да си взема жълто палто, че зимата мина, но аз все пак си взех жълто палто. И така, сега ще тръгваме към вкъщи. Половин час път отново. Добро утро, днескашния ден. Днес започваме по-късно. Направих по един сок от зелина. Още не сме закусили. Може би няма да закусваме, защото няма много време, понеже трябва да ходя към моите родители. Там ще ида нашата фризьорка, за да ни постригвам. Това ще снимам сестра ми и ще ви покажа как да обработва снимки за Инстаграм. Вече пътуваме към тях, но малко закъсняваме. Поне закусихме. Аз де. Боби си има режим. Постригнаха ме. Най-накрая. Вече съм щастлива, защото косата ми е щастлива. И сега плана ни малко се развали, защото сестра ми ще да ходи на плуване. Забравила е, че ще се виждаме. Пък и заваля дъжд, естествено. Така че с Боб решихме да отидем на кафе и даже не знам какво ще правим. Така, промяна в плана. Ще отидем да си взема карамел, да си направя горещ шоколад с карамел, вместо да отидем в коста и да пием. Да си направя сама. И ще се релаксираме цял ден, но да си направим някакви процедури. Сок от целина и да си... Здравейте хора! Снега се стопи, имаше малко сняг, но се стопи много бързо и няма да може да се парзаляме, за жалост. Но няма проблем. Днес ще ходим, така вече сме тръгнали към един тъй наречен charity shop или благотворителен магазин, за който ще помагаме днес. Ходихме и в четвъртък, защото един наш приятел държи магазинът и ни покани да помогнем, понеже днес има разпродажба. И така, миналия път ме сложи да съм на каса и е много сложно. Много се притеснявам, защото постоянно трябва да работя с хора. Другото е, че работя с пари, честно казано, в Англия аз не ползвам толкова самите монети, ползвах карта, т.е. още не мога да свикна на монетите. Бъде малко конфузна ситуация, когато ми сложат много стотинки, но няма проблем. Така, сега отиваме да помагаме. Всъщност първо ще се разходим в близкия парк и след това ще ходим към магазина. Ето го и магазина, преди да затвори. Това е нашия продавач днес. Прибираме се на топло, защото е много студено. Какво става? И ще ядем пица тази вечер. Много сме здравословни. Здравейте отново!
Прибрахме се току-що, Боби пусна пицата за пече, защото сме много гладни, нищо не сме яли цял ден. И пихме само да пи кафе, аз пих чай и работихме цял ден. Беше много готино, наистина много ми хареса. Сега искам да ви покажа какво си взехме от днешния ден. Първото нещо е тези сладки панталонки. Са на Next и естествено искам да забележите, че са 10 годишни. За 10 годишни, но на мен естествено ми става, дигам левела. Доскоро бях при 8 годишните, сега съм при 10 годишните. И другото, което си взехме е пъзел с 1000 части. Много искахме да си вземем пъзел от много време и много ми хареса самия пъзел. Искахме с Боби да направим нещо заедно, затова си взехме този пъзел за нещо като подарък за Свети Валентин. И пицата май идва! Да! Селфи с пица!